MITKO kada padamo. Ало? Къде падаме? Никъде. Дай на селото, Викинското. Лошо ми е. Има някакъв лошо ми е. Ама уби някой ли, не можах да разбера. Тук има хора, да знаеш. Вау! Това вече е странно. Този сърт не можах да го взема, фак. От другия го виждам къде е. Било много друга, да знаеш. И аз с тебе те гледам. Къде имаш шилдове, човек? Надолу по земята са такова. Ти между другото мога да галиш котката ми. Хора, да, знам. Ето ги. Къде? Айде да ги издасилваме. Ома видя ли? Аз съм много зле. Къде е? Падна ли долу или? Нека се държи това, бе. Има хора? Да, ето ги пред нас. О, мъртвах някой с граната. Отзад не стрелят, да знаеш. Един хит съм искал да знаеш. Не, не, не дай стреляй. Кивам се. Под нас има хора. Кивам се. Били? Убих един беше. Добре. Но има и други, да знаеш. Аз знам, те ма стрелят в мен. Е, не стрелят от тук. Други има, и други има. Абе, казвай, че... Казвай такива... Добре, фул патрони съм за всичко. Дай ми ракети, ракети дай. Ето. Идват. Слой там! Бро. Над мен е другия. Може да билдва такава, човек. Тук е. Чу ли? Да, да. Стрелям в него и не става. Дебай пинга, хикс ми я горе. Зоната. Ето ти мини тапи. Другите чакат. Под нас, зад нас. На всяка различай. Оу. Ето и над нас. Оп. Браво е! Свършиха ми патроните за бомбата, кулче ми помогна. Аз викам пак нещо, ще вика, че съм ти гостил. А, не, аз го източих, ама ми свършиха патроните, ще я му уби. Трябва ми нещо за хилване. Бандажи имам. Браво. Добра битка стана тука. Трима са. Два кемфара има, ай. Такова, затвори си сега и тук, да видим какво ще стане. Мисля, че други няма. Добре, аз ги наблюдавам, мога да снайпта, да се слуха някой. Един горе. Да, да, виждам. Крий сега да не вземе някой да наснайпи, че стане много лошо. Другията, и тримата ги знаем. Да, да, един е избяга някъде между другото. Мога да минам някъде да се. Мога да минам от целин да чака да се сбива. Къде бе, приятел? Има соло. Фак ми. Мини имаш ли? Че му оцелих. Нямам. Те имат хайграунд, това е много зле. Трябва да бегаме. Да, извънте при тях. Има лончпад само, че. Идват. Май. Е, да те бе, човек, само ма целят. Писнай от тия. При мене. Точно до мене има човек. Трапнаха ли те го? Не, не, аз съм. Аз ги съм. Дай ми ракетите останали. Ето ги. Оп, убиха го. Убиха някой. При мене, при мене. Тук долу беше. Окей, убили го? Не. Ама и другите са тука, да знаеш. Да, да, един е при мен. Аз съм лоч паднах, ти им. А, фак. Избяга така, бе. Не, не. Бит? На малко съм, бандажвам се. Другите са отгоре, бягат. На малко пада се. Това само един бе, човек. Среди го, трябва го бим. Как губих, че? Аз го не спамих много YouTube, шорти и някакси. Колко кило направи? 6. Спамно, спамно и не убира чак. Девай.